Здравейте хора, това го заснемам вече четвърти път, но наистина не мога да се съсредоточа и да кажа всичко, което искам правилно и да. Така че започваме. В този клип ще ви разкажа няколко случки, които ме отказват наистина от България и просто да, разбирате ме, сега ще ме разберете повече, ако мога да кажа това, което искам. Така, почваме с една история, когато бях на училище и ми стана много тъпо, защото се возихме в автобуса целия клас, който гледа от класа ми, знае за какво става въпрос. Возихме се в автобуса нашия клас и някакво имаме час след това в друг град, където трябва да отидем на практика, както и да е. Разбирате ме, качихме се половина клас в автобуса и кондукторката почна да ни вика. В смисъл, окей, изнервена е, има и нещо, но не трябва да се държиш така с клиентите си. Почна да ни вика защо нямаме дребни пари, защо се качваме в този автобус, като има други, които други са след, например, 20 минути и просто направи много тъпо впечатление за всички нас, които бяхме в автобуса, дори за другите хора, които пътуваха до някъде, направи гавно впечатление. Нали, ние не сме хората, на които тя трябва да си изкара злобата или нещо подобно, но това беше... Не знам, не мога да говоря просто, защото искам да кажа всичко и бързам и направо не знам какво съм казал до сега, но да, дано да ме разбрахте за какво става въпрос. Така, както и да е. Друго, което ми направи много тъпо впечатление, например сега лятото, като се разхождам някъде, без да искам бутна някой или докато вървим по тротуара, докосна някой нещо и те, хората те гледат някакво злобно. И една случка, когато се качих в автобуса в Бургас, беше ей така буквално, пълен. И нали, окей, пълен е, разбирам, всички искат да се качат, за да отидат до еди си къде, ние ходихме на концерт, затова беше пълно. И нали, аз седя до вратата и едни момчета трябва да излезнат. И нали, всички излизат, за да може момчета да излезнат и после нали ще влезнат пак другите хора. Нали, да излезнат, за да момчета да излезнат и те, другите се прибират. И нали, аз реших да застана отстрани и нали да не преча, за да може да си минат. При което всички, те бяха 4 момчета, тримата минаха без проблем. Другия да се направи на готин ли, да привлече внимание или какво, ме бутна и ми вика, ай мрани се, виж всички минават, нали, някакво такова. Чакай малко, аз съм направил място, как другите момчета можаха да минат, ти не можеш да минеш. Боже, направо, наистина, докъде стигнахме и какво говорим просто, не знам. Така де. Това са няколко от случките, които ми се случвали през времето ми навънка. В смисъл такъв, има адски много случки други, но просто наистина хората, поне в България, защото аз съм в България и гледам хората в България какви са, но наистина има много злобни хора и наистина повярвайте, бъдете малко по-добри към другите, бъдете вие по-добри за себе си, не знам как да го обясня просто, защото наистина много млади хора за такива случки няма търпение да станат на 18 и да се махнат от тази държава и после защо по дяволите всички си отиват. Ами ето защо. Аз наистина нямам търпение да стана на 18 и да си тръгна от тук да заради цялата злоба и всичко. Не знам какво да кажа. Какво да кажа повече. Не знам.
Друго, което искам да кажа или да ви посъветвам. Хора, бъдете благодарни за това, което имате. Наистина, оценяйте наистина всичко, което имате, защото това нещо го разбрах от скоро и ми е готино, например, днеска се е случило нещо готино и на края на вечерта, например, да се напиша някъде, че съм благодарен за това и да съм благодарен за абсолютно всичко. Наистина, бъдете благодарни за най-малкото, наистина ще ви се отрази много добре. Бъдете добри, защото да живеем в по-добър свят, живот. Не знам какво да кажа, наистина. Буквално се разрвах. Защото тая тема ми е болна, буквално. Защото има малко хора, които ще ме разберат и се надявам други хора, още хора да ме разберат и да съм обяснил това, което искам правилно и не знам какво да кажа. Друго, което искам да си поговорим е това за... Е това да пазим нашата България чиста. Знам, чували сте го това много пъти наистина от всякъде, но наистина хора, видите ли един боклук, нищо няма да ви стане да го вземете и да го хвърлите в най-близкия кош. Наистина това наскоро го осъзнах и наистина вече като видя боклук, наистина го взимам и го хвърлям и после си измивам ръцете, в смисъл такъв, че това е буквално няма и минутка от вашето време и ще направите наистина добро, наистина. И после на вас може би ще се върне добро, така че бъдете добри наистина. Правете малки жестове, оценяйте малките жестове. Да изчистим България не е само един ден, а буквално правете го всеки ден, видите ли някъде буклук, наистина вземете го и го хвърлете. Защото да живеем в по-хубав свят, наистина. И последното нещо, за което искам да поговорим е това, че да помагате на хора в нужда е нещо наистина вероятно. Аз обичам да помагам, наистина. Видя ли някой да се затруднява в нещо, например по пътя и да е познат, да не е познат и да е непознат, бих помогнал, защото така и ние може някой ден, например по улицата нещо да не стане и никой да не ни отрази и да, просто помагайте. Ако видите някой по улицата, например старец, който не може да си носи турбичката, нищо няма да ви коства да му вземете турбичката, да го фаните под ръка и да го заведете до тях, например. Наистина нищо няма да ви коства това. Според мен ще ви стане по-хубаво и ще са кефите за това, което сте направили, ще го споделите с някой друг и така ще накарате още някой, например, да направи нещо добро и не знам, просто правете добро, хора, наистина. Това го осъзнавам много късно, но наистина правете добро, бъдете добри, помагайте и не знам какво да ви кажа друго. Надявам се този клип да ви е бил полезен, да съм ви бил малко полезен. Аз какво казах току-що, не знам. Надявам се този клип да ви е бил полезен, да съм ви замислил малко, да сте се замислили. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за моя канал за още такива видеа. Ако искате още такива видеа, които да си говорим за тези теми, пишете долу какви теми искате да обсъдим, аз да обсъдя, вие да обсъдите долу в коментарите, обсъдете всичко с мен долу в коментарите, така че ще прегледам на всички коментарите и да, хора, бъдете добри, благодарни и да, айде чао! Трудно.